Това е малко наклона. Наклонен, но е сигурно. Да видим. Ето има едно малко, да не може. Къде го? Добри хрия. Къде? Давай, давай. Ето тук е перфектно за тропче, македонските диктор. Баща, да му направим аватарче на момче. Страшно изглежда. Айде, как е? Най-лесно е отгоре, бе, човек. Обаче отиваш по това. Ето ще колениче като пред един истински бощ. Даже ще дръпне малко по-навън. Браво, момче, браво. Трудно е, а? Аз там се обръщам по другите камерати. Проклетия е това. Екшън. Да, се закачи, че го минах. Точно е това, там е гадно. Обаче ти кам къв аватар ти направих току-що. Втори път ли изглежда? Глед!